Здравейте, приятели! Благодаря за 140 абоната. Днеска ще играя отново на Squid Game част 2, само че сега ще играя на друга игра. Казва се Jump Rope и изглежда много трудно. Миналия път се опитвах да играя, ама ще се проваля. Добре, нека да видим какво ще успея да направя. Аз не мога и да потегля. Но това е много сложно. Добре. Още два опита имам. Не мога. И последен опит да стигна до някъде. Айде още един опит да пробвам. Имам една идея какво да правя. Ама не се получава. Ако бях в реалния живот, сега съм минал. И това беше от мене. Както видяхте, че до никъде не мога да стигна в тази игра. Ако вие сте по-добре, пишете ми в коментарите. И на 150 абоната ще има дори трета част. Чао!